още с влизането в гимназията. Спомням, мисля, че беше 76 година. Годината, да, все още си спомням, колкото ти да е странно. Но беше, мисля, че октомври месец, една вечер, преди това в час по пеене, госпожа Добринова, тя си имаше такава тактика спрямо новопостъпилите, да ги поразпее малко по пианото, да види кой какви възможности има като глас, като слух. И аз взех, че се оказах в нейните планове и аз не знаех за какво и ми беше обявено една репетиция вечер след часовете, пак в прослутия кабинет по пеене, събрани тя. Това ми е малко смътно точно какво сме правили първият път. Какъв глас те определи в самото начало? И мен бяха много странни такива някакви понятия се сипеха, бас, баритони, първи, втори, трети глас. В смисъл като бас ли започна? Бас, баритон, мисля, че бяха. Трети глас. Баритон. Защото имаше някои, които гравитираха, нали? От първи във втори. Преди това имах някакви хора и участия, но понеже бях учил в 12 училище, в което се намираше същата сграда, но там бяха песни. Добре, там нямаше такива работи. Първи, втори, трети гласове, всеки юли както си знае. Както и да е. И пак ти казвам, не си спомням на първата репетиция точно какво правихме. Предполагам, че не е било обяснено с какво ще се занимаваме. Но на следващите репетиции почна да ми става интересно. И това, което ми е свързано още с първите участия в хора мисля, че беше към края на годината. Декември месец да било. Първото излизане. Не съм сигурен. Първото официално участие някъде и то се явяваше тип турне в Габрово. Априлската гимназия. Извинявай, на часове. Априлската гимназия, там госпожа Торчева, Куртев и все официални лица се събрали. И аз ходил, както беше ми пускано там пролог на много лета, пролог трябваше да изпълнявам, но тогава го бях чул само на Борис Христов и на Пламен Бейков, който до тогава го пееше. И представих сега в 8-ми клас някакъв дебют. Без преди това изобщо да си го... Не, репетирал съм го, нали, хиляди пъти, те са 5 тона или колко да се качат, обаче нон-стоп се въртеше. Идеята за хора възникна в един обикновен учебен час, който мина много хубаво всъщност, много творчески, с един много стар 9-ти С клас в гимназията. Бях отскоро преподавател в гимназията и бях много щастлива да работя с тези много будни, много ерудирани деца. Копът си гледаш като светлина в тунел. Да, на нощен лов. Пълна. Но тя не е пълна, защото ние сме завели цялото. Утре, дайте ми, Да прехвъркна птичката си. Аз ще го следя нещата. Зидай сега слушай такова също. Делчев войвода. Давай да сме. Ева, младежа! Слончо. Това после ще трябва като го монтираме да стане. И казах, след като учат толкова много стари неща тези деца, защо пък да не учат и
старинна българска музика. Една година по-късно и имаше в началото много скромна задачка да изпълнява стари училищни песни. Пак бях извадила от най-най. Старите, всяка една от тях има по няколко варианта. Песни, които трябваше да пеем около Кирило Методиевите ни празници, евентуално през ноември. Деня на будителите всъщност тогава още не се честваше, но така просто за по-обикновена консумация. Когато наближи това послушване, за което всички бяхме чували, става див ужас за нашите традиции, защото по това време се смяташе за някаква обида едва ли не да изберат да пееш в хора. Но освен това всички ми обясняха, че пеят фалшиво, така че нямах никакви надежди да вляза в този хор, но искрено казано стана ми много мило, че повярваха, че мога и да изправя нещо вярно. А хареса ли ти това, че
когато бях 8 за 9 клас. Тогава бях свидетел на преди мен поколението, което пееше специално от девическия хор. Имаше едно знаменито трио от Зара, Деси и Доби, след което... Преживях тази трансформация на девическия хор, която беше от католически песнопения и постепенно премина към фолклор, да. Тогава, когато... музика западна. Да. Тогава, когато в началото първите 1-2 години пеех, нямаше толкова много народни песни, може би 2 или 3. А тебе кое повече ти харесва да се повече? Ами, в принцип всичко ми харесва, не мога да дам някакво предпочитание. Имам така някакви носталгии към предишната музика, както и в момента към народната музика. Че аз, за разлика от останалите, отидох в хора малко по-късно, от 8 клас. Първоначално се бях подвела от така ширещото съмнение, че момичетата пеят скучни песни и не си заслужава да се захващам с това, но когато ги чух на първия концерт, на който бях, страшно много ми хареса това, което те пееха. Тогава беше именно това трио за Радови и Теси. Пя и целият хор много. Вече бяха започнали да пеят фолклор. И тогава се запалих и с големи притеснения реших, да, че все пак ще отида и въпреки закъснението ще започна да пея и аз. Ако да те питат за хора, които срещаш първо? Най-готиният спомен, най-смотен спомен, нещо. Най-готиният спомен. Еми, естествено, може би Австрия.
идеята за мъжкия хор беше бързо приета и колкото и трудно да изглеждаше, този състав сравнително бързо стъпи на краката си. В смисъл, така, между вашите представи това, което се случи. Аз трябва да кажа, че тъй както много ведро и щастливо направих предложението да го има този хор, така момента на обявяването му беше за мен изпълнен с неописуем страх. Защото когато предложих да има такъв хор, аз не предлагах себе си за негов ръководител. И причината беше толкова трагично проста. В консерваторията по мое време не се изучаваше ортодоксална музика. Самата аз имах много оскъдни, чисто така любителски познания, така че трябваше аз първо да седна и да мина един страхотен курс на самообучение. И тогава вече нещата така потекоха, но за да бъда честна, трябва да кажа, че едва ли не аз заедно с момчетата трябваше да навлизам в тайните на тази музика, а тя е необхватна. Също така стана след едно прослушване в част по музика. Като какъв започва? Като слушател или? Като втори висок, като втори нисък. Но след това установих, че... Повишиха във втори висок. Еми да, защото имах трудности с исото и така нататък. Трудно слуша текста. Така премира във втори висок, това се чувствах по-пълноценен просто. А къде ти беше най-кошмарен спомен с хора? На Враца? Не, там беше интересно. Веднъж ми беше приушало и това е. Добре.
от най-първата генерация на този хор успяха. Те бяха и малки, и незряли, и с много малък музикален опит, и никакъв хоров опит. И аз нямах никакъв опит за ръководене на такъв състав. И все пак, така, получи се нещо, що не съм знаела, но този конкурс в Хайновка беше бил оповестен. Не, аз говоря за много преди ние да отидем там. Бил оповестен в Министерството на култура, тогава беше комитет още, и не знам къде още. На някакво съвещание на диригенти и на преподаватели, една другарка тогава ме нахока яко и каза: "Та ти си имала такъв хор, а защо не кажеш, ние се чудим кого да пратим в Полша." Не ми се разпрят дългите припети. От една инстанция в друга ме препращаха и все ме хокат, че аз не съм казала, че имам такъв хор, аз се бях явила вече на фестивал. И хора трябва незабавно да замине за Полша. Когато стигна вече до някаква последна инстанция, една другарка тогава ми каза: "Абе, вие чувате ли се, ви какво говорите? Средношколци, комсомолци ще ги пратиме ние, вика, от България да ходят да пеят попски песни някъде. Никъде няма да ходиш, ще отивай си в училище и точка по въпроса." Сериозно участие в същия този конкурс в град Хайновка, в Полша, където на времето не ни бяха пуснали. И аз мятам, че това е най-голямото постижение на наш ученически хор. Нека не Какъв начин стана връзката с 92 година с него? Отново вече аз разбрах за поредния фестивал. Там те го правят всяка година. Една моя неинформираност, едно мое недоглеждане, всъщност позволи да отидем там. Ако аз предварително бях разбрала какви огромни хорове от по 120, 40, 60 души, на възрастни, от Москва, Петербург, от Румъния, от Полша, от Краков, от Варшава, да, от Букурещ имаше, от Минск, да, от Минск имаше. Ако аз знаех, че нашите момчета ще се борят с такива по състав хорове, всеки от които беше почти професионален. Имаше един-два младежки хорове, но те бяха на духовни семинари. Имаше хорове от духовни академии. И те нататък, и аз съм повела 16 наши момченца. Аз се почувствах така страшно виновна. Казах си, че аз си водя така в устата на лъва тия деца и никога няма да си простя и очаквах някакъв неописуем провал. Много бях оплашена и си имах основание да бъда оплашена. И представете си, ние отиваме в този град. Ето, Юли пак ще кажа. Де си беше ли с нас? А ти? Аз бях. Ти беше. Тогава вие помните как, навлизайки в града, видяхме да се вее българското знаме.
Като минахме, аз разбрах, че ние не сме само един ученически хор, не представяме само гимназията и, да кажем, нали, там, ученическата самодейност, а всъщност ние представяме в момента България. На дума задават ми въпрос от какво е изграден нашия репертуар, какъв точно песенен материал и защо от него. Ориентирали сме се от една страна към най-старите български напеви, монодийни, и разбира се включваме и малко от многогласните 19 и 20 век. Предимно български, но и тук-таме руски автори. В Полша ни дадоха втора награда при тази неописуема конкуренция. Журито след това ми извика, за да ми каже, зато и защото ние сме били пяли нещо по-различно, много старо и много българско. И, освен всички тези известни напеви, ние пеем неизвестни варианти, които събираме именно по нашите експедиции. Имаме песни, на които сме намерили по 20 на варианта. Да речем. Нещо повече за репертуара на женски хор. По същия начин, принцип. Девическия хор след време се ориентира главно към български автори, но изворов фолклор и обработки или песни в народен дух на български композитори. Това просто даже ни беше подсказано в Инсбрук. Ние бяхме приготвили естествено Моцарт, Бетовен, други чужди автори, Жанекен, особено за френското девическо турне. Но тогава се наложи за следващия наш концерт там да подготвим изцяло българска програма и видяхме, че това пък е много добре и така си запазихме този вид репертуар, но тази година отново смятам да се върнем малко към католически, григориански напеви. Amen.
Но вие знаете колко е трудно да се прави хор на ниво в гимназия, дори в нашата много хубава, в най-красивия смисъл на думата елитна гимназия. Всяка година на 23 май си отиват най-можещите. И аз... Не, стоп! Геро! Кажа, че искам, но дълбоко не ми е ясна съдбата на този хор за нататък. Благоденствено и мирно е житие, здравие и спасение, и во всем благое поспяшение, подашь, Господи, благочестие.